господа, Сантра. Ела при нас! Не мога, искам да се скрия. Заповядай. Заповядай. Позицията ни всъщност е тук в центъра. Аплодисменти за Сантра! Жоро, да, извинявам се. Еми, видели как им показа, че не са били много прави от предишната песен. Много си сладка. Можеш още обаче много да постигнеш и се надявам да го направиш тук, пред очите на цяла България. Имаш страхотен потенциал. Благодаря много. И искам да се усмихваш. Каза го и на Лора. Усмихвай се, не хубави сте, млади сте, усмихвайте се, бе, деца. Фънки, окей, Люси, айде. Пиеме си дама. Шоби стори, че Фънки нещо не е съгласен и аз за това. Е, худе. Ще дойде и моя търн. Фънки искаше да каже, че двамата с него искаме да се явяваме на конкурси, където Жоро ще е жюри. Жоро е много готин, разбираш. Само хвали. Добре, дай да чуем Люси. Чакай, Жоро, имаш ли нещо да му отговориш? Абе, защо трябва кам на черното, бяло и обратно? Не знам кое е черно и кое е бяло. Кой е месец все пак? Черно и бяло, в едно паденене. Да. Люси. Не, пак ще каже. Моля ви се, не пейте вие двамата. Да, но край, извинявай. Разбирам, всеки се притеснява като излезе на тази сцена. Тя преодоля притеснението от началното излизане и се справи и се прекрасно. Прояви гола. Беше с... направи си, изигра си песента, изпя си я. Какво да кажа повече? Добре, аз Люси... просто казвам, че ми се стори, че Фънки и Здравко не съм също. Не, ама ще стигам до тях. Нека Люси проговори, бе. Нека Люси да каже. Аз не обичам да прекъсвам. Ама прекъсни ни всички, защото много говорим. Тишина! Много е важно да имаме хора на тази сцена, хора и изпълнители на тази сцена, които не само пеят, а които правят и нещо повече. Защото музиката в днешно време не е само пеене. То е едно изкуство, което съдържа артистичност, съдържа дори сценично поведение, съдържа танци. И това беше нещо, което ти с тази песен показа. Че не е само да застанеш на сцената и да пееш, а да правиш много повече на тази сцена. И това е твоята сила и върху това ти трябва да работиш. Заедно пеенето и всичко това, което ти сега направи, да ги събереш заедно и да направиш едно уникално шоу на тази песен. Продължавай. Здраво! Това, което
Това, което Люси каза, е абсолютно вярно. Сантра, от тебе лъха на супер професионализъм, защото ти си изпипваш всичко. Това е безспорно. И днешното ти изпълнение, това, което наблюдавам, аз те познавам, много добре, интересувам се от твоето творчество, да изключим факта, че ще ми бъдеш скоро и съседка, но това е отделен въпрос. Това е отделен въпрос. Ти наистина си перфекционист в цялостния, крайния, завършения продукт. А, леката критика е приемай приятелски, за да те насъскаме, за да се представиш още по-добре следващия път. Желая ти го от сърце, мила, ти си прекрасна. Не, казвам и Марета Пънк. Да. Моля да изслушаме Димитър Ковачев Пънк. Хитра. Много хитра тактика. Скри се зад всички тези момчета и момичета, които подскачаха наоколо. Това го усетих. По едно време хвърли родопското одяло, което също беше хитър трик. Отново започна фалшиво. След това се намести в тунелността, хватайки се, щях да хвана морска болест по едно време. Сантра, може ли да имам мнение, дами и господа? Затова съм в това жюри. Може, така че използвай времето, докато си в музикалната академия, да работиш по въпроса.